Продължаваме разговорите с кандидатите за кметове на София. Сега при мен е Асен Ангелов, кандидат за кмет на София от Справедлива България, Обединени родолюбци. Здравейте, господин Ангелов. Добър ден, здравейте. Как сте, да ви попитаме в ефир? Много добре, вие ме предразположихте чудесно. Благодаря ви. Сега, кажете ми три основни проблема, с които ще се заемете в началото на един ваш потенциален мандат, влизайки в хипотеза, вие ставате кмет на София. Трите основни проблема са едни и същи. Те са свързани с хората, с хората, с хората. София нищо не прави за хората. Няма кой да гледа възрастни и да се грижи за възрастните ни родители. Няма кой да ни помага и да се грижи за децата. Няма кой да ни помага с болните наши близки и тези, които са с увреждания. Това е първата работа на София. Искам София да се грижи по-добре за хората, отколкото за дупките си. Дайте сега конкретика. Как? За децата, как за възрастните? Искате повече детски градини, искате повече домове за възрастни хора? Какво? Социални политики. София не отделя никакъв бюджет за социални политики. Само за тези, които са делегирани от държавата. Нищо не прави, а София може да си го позволи. За възрастните хора всички знаеме, когато имаме трудности с нашите родители, от какво имаме нужда. Имаме нужда от здравеопазване. Между другото, една голяма част от софиянци смятат, че най-много трудности се сблъскат, когато потърсят здравеопазване. Те смятат, че там е една от най-несправедливите точки. Тя е свързана с нашите възрастни родители. Свързана е с хората, които са увреждани около нас. Всичко това може да бъде решено. Как? Когато се приоритизират дейностите и когато насреща има хора, които знаят какво правят. Дайте повече конкретика. Няма в София никакви домове за възрастни. Няма никакви домове, които да се грижат за хората, които са лежащо болни. Няма никакви детски градини. Това няма може ли, никакви услуги това за с домовете за възрастни, може ли да го осигури общината? Длъжна е да го осигури общината. Общината е длъжна да осигури точно тези услуги, които пазара или свободната инициатива не може. Независимо дали са печеливши или не. Това е ролята на общината. Една услуга не може да печели на гърба на хората и на софиянци. И когато пазара не може да го осигури, го осигурява общината. Това е задължение. Има ли средства в бюджета на общината, стигайки до това какво трябва да се реализира според вас? Винаги са необходими пари. Аз съм финансист по образование. Чудесно. Това е моята специалност и съм един от тези хора, които не може да ви каже има ли средства, защото това е огромна тайна. Най-голямата тайна на София са приходите. Никой не знае какви са дори специалистите. Знаят само хората, които борават с този бюджет. Има средства. Много това повече. Не е ли публична информация? Не би ли следвало да е публична информация? Ами, би следвало. Дават някакви отчети. Би следвало да е публична информация. Всички дружества, които притежава общината, притежава София, или са на загуба, или са на нула. Това смятате ли, че е нормално? Не, не е. Трябва да бъдат на печалба, иначе менеджмента не е добър. А когато един менеджмент не е добър, защо в реалния свят нас ни уволняват? А в общината, общинарите ги поощряват да правят това. Те не са част от нас, софиянци. И софиянци трябва да разберат, че общинарите борават с нашите пари. Тези пари, които трябва да бъдат насочени към хората, към социални дейности, към инвестиции, например. След малко ще стигнем до бюджета и там ще ви помоля за още детайли по отношение на това каква е вашата визия за бюджета на Столичната община и за преразпределение и може би в някакъв смисъл за повече средства, които държавата трябва да делегира на Столичната община. Преди това обаче за детските градини, това е една от темите, които като проблем чувам от абсолютно всички кандидати за кметове на София. Въпросът е кой си дава ясна сметка и кой ще се умее бързо, безболезнено да построи тези детски градини за всички 10 000 деца до момента без място в детска градина. Като че ли този проблем го чуваме отново и отново и така много години. За нас, софиянци, темата за детските градини като че ли вече е шега. А за политиците се превърна в една безкрайна дъвка, която върви във времето и никога не спира. Чух много добре останалите кандидати. Те като че ли този проблем го решиха. Казаха, че след 4, след 5 години ще има 30 или 40 нови детски градини. Те ще осигурят
3, но не повече от 3500 места. Това значи, че те са решили нашия проблем, защото останалите 7000 деца ще пораснат. Това е напълно несериозно. София трябва да го реши този проблем веднага, а кмета има абсолютно всички възможности в ръцете си. Например, временно, макар и временно, нека бъдат построени тези детски градини за стотици милиони. Нямам против, необходими са. Но временно, веднага могат да бъдат увеличени групите в детските градини. Веднага може субсидията да се насочи към частните детски градини. Защо хората сега в частните детски градини, знаете ли, че има свободни места, но хората не могат да си позволят да плащат 1000 или повече лева? Таксите са много високи, да. Защо тогава общината може да си позволи стотици милиони за детски градини след 5 години, а не може да си позволи 1000 лева да помогне на родителите временно, докато се построят тези детски градини? Защо не направи дневни центрове в подблоковите пространства? Аз знам защо. Защото тези подблокови пространства са с друго предназначение. Предназначени са за друг интерес. Е, тогава трябва ли да се поставят другите интереси пред интересите на нашите семейства и нашите деца? Моят отговор е не трябва. Точно затова един такъв обикновен софиянец, обикновен гражданин, семеен като мене, се ядоси и реши да се кандидатира. Добре, и това е начинът, казвате, по който вие ще разрешите този проблем веднага. Аз мога да го разреша. Имам само една реплика към вас, понеже споменахте, освен дневните центрове, временни места, в които да се грижат за малките деца на София, споменахте увеличаване на групите. Увеличи ли се една обаче детска група, там неминуемо ще е необходим и по-голям персонал, повече персонал. Имаме ли такъв персонал? Длъжни сме да намерим. Длъжни сме да подготвим, а тези, които се занимават с тази дейност, ако не успеят, значи не стават за тази дейност. Трябва да има такъв персонал. Знаете ли, абсолютно никой не прави анализ на средната посещаемост на детските градини. Винаги има деца, които са болни. Винаги има деца, които не са на детска градина, защото родителите са възпрепятствани или пътуват. Този анализ не се прави. Не се прави и демографски анализ. Прави се анализ на парите. Колко пари, колко стотици милиони искаме да похарчим след 10 години. А дали до тогава децата ни ще пораснат, а на тяхно място родителите дали ще вземат решение да нямат второ дете или трето дете, никой не го интересува. Не може така повече да се продължава. Добре, разбрахме визията ви по отношение на детските градини и домовете за възрастни като първи ваш приоритет и първи проблем, който очертахте за София. Давайте към втория и към третия, накратко да минем през тях, разбира се, в конкретика. Втория и третия. Втория веднага са ми хората с увреждания. Те са забравени. От София са забравени. Те седат в домовете си така, както седат и възрастните. Те са квалифицирани, подготвени, готови са да работят, желаят да работят. А тези, които нямат тази възможност физическа, трябва да бъдат подкрепени. И това никой не го прави. Държавата трудно се справя, да не кажа не се справя. Но София е съвсем нещо различно. Тя има различен бюджет и би трябвало да има различни специалисти. Къде са най-подготвените и къде са най-образованите хора? Би трябвало да са в столицата. Това ли е кадровия потенциал на всичките тези партии, всички кандидати, които виждаме по телевизията? Как да се приобщят към обществото, да се интегрират хората с увреждания, които имат възможността наистина да работят, както казвате вие? Като как? С малки стъпки, които не се правят от години. Как да излезе един човек с увреждания, като хората, които нямат двигателни увреждания, не могат да ходят по тротуарите? Как да излезе? Нямаме нито една среда, която да е пригодена за хора с увреждания. Можете ли ми посочите такава? Не, не можете. Нямаме нито един маршрут в София, в който спокойно хората, един човек с увреждания да се разходи, да се почувства част от среда. Абсолютно никаква достъпна среда нямаме. Как тогава този човек да работи? Как да го посрещнем в обществото? Защо го караме да се чувства различен? Той не е различен, той е софиянец. Той е моя съсед. Какво ще направите? Първо ще се захванете с тротуарите, осигуряването на достъпна среда за тези хора? Първо е много е ясно, че когато говоря пред вас в телевизията, нищо не мога да направя. Първата стъпка съм решил да я направя за себе си, защото не можах да остана безучастен. Не мога да остана безучастен и нищо да не правя пред моята жена и пред моето дете. Ще минат няколко години и детето ще ме попита: ти си поредния, който говориш, а нищо не правиш.
през вестниците и през медиите не може да се направи. Софиянци трябва най-накрая да вземат решението, да се доверят на човек, който е различен. Аз ви разбирам, но в случая ви питам за, във всеки един въпрос казвам конкретика, защото чуваме какви ли не предизборни лозунги и сега, и по време на кампания за парламентарни избори. Всички обещания звучат много хубаво. Не голяма част от тях винаги обаче се реализират след направени от всички нас, включително и вас, избор като гражданин. Затова ви питам, какво ще направите първо, за да осигурите достъпната среда на хората с увреждания? Всичките си знания, целия си опит и резултатите, които съм показал до момента, ще ги вложа за софиянци и за София. А на софиянци ще им бъде много лесно с мен, защото първо аз съм от тези непредставените, тези, които не гласуват и тези, които нямат доверие в политиците. Второ, не гласувате, така ли? Не гласувам, нямам доверие в тези хора. Аз нямаше да гласувам на тези избори, като видях какви са кандидатите и за това реших да направя нещо. Излишен ми е въпросът тогава, ако влезем в другата хипотеза, не стигнете до балотаж и на балотаж се явят други двама кандидати, кого ще подкрепите? Не съм политик. Тази тема не седи пред мен. Аз не се разсейвам от никакви статистики и мога да ви кажа, че 2/3 от софиянци или не гласуват, или не са решили за кого да гласуват. Те не излизат по друг начин в статистиките. В статистиките излизат само партийните ядра, които са много добре мобилизирани. Аз не ги гледам. Обръщам се към моите съграждани. Те ще решат накрая. Аз за себе си съм решил. А дали ще подкрепа един или друг, вероятно това отново пак няма да е моята работа, защото аз не мога да поляризирам едни хора на други хора и да застана да кажа този не става, а другия става. Разбрах. Моята позиция е ясна. Смятам, че кандидатите, нито един от тях няма компетенции. На финала сме на нашия разговор, затова бързо ми кажете третата задача, с която ще се захванете в едно изречение. Третата задача. Веднага ще променя светофарната уредба на България и на Гешов и още утре ще освобода задръстването, което мори много хора. Между другото, такива задръстване има на много места. Трафика, който според вас може да се облегчи с смяната на светофарната уредба. Една от мерките, разбира се, че не може да се облечи само с това. Трябват много сериозни инвестиции, трябва да се направят 3 ринга на София, трябва да има паркинги по периферията, обаче трябва някой да го направи. И сега стигаме до бюджета на финала. Трябва ли бюджетът на... Вие всъщност наясно ли сте колко е бюджетът на Столична община? И ако да, трябва ли според вас той да бъде увеличен и доколко този бюджет наистина стига? Макар и да казахте вашата забележка, че не е ясно колко са приходите на Столичната община? Наясно съм с официалните данни за бюджета на София, говорим, но не съм наясно с реалния бюджет, защото той не е пред очите ни, той е скрит. Хубаво, че вие обърнахте внимание, че той е само 2 странички, 2 милиарда и половина, 2 странички. На Амстердам е над 400 страници. И това за експертите и за финансистите като мене значи, че в други бюджети има политики. В нашия няма никакви. Защо хората да гласуват за вас? Финален въпрос. Защо? Не трябва аз да им давам този отговор директно. Защото са умни, защото имат чувства и защото действат съзнателно и подсъзнателно. Те, ако решат да гласуват с мен, трябва да гласуват с номер 11 за мен и за моята листа. Аз съм просто един обикновен софиянец. Благодаря ви, господин Ангелов. Успех ви пожелавам и на вас в предизборната кампания. Малко остана. На 29 октомври ще видим софиянци кого ще подкрепят и кого ще изберат за кмет на София. Реклама, уважаеми зрители. Продължаваме напред с останалите теми.